Аз не си спомням нито една реформа на БСП за 100 години управление. Ако е било лесно. Моля за тишина. Ако е било лесно, вие да сте въвели тол системата. Едно е да строиш двулентови пътища и лесно можете да ги видите още днес от това, което е останало от Младост до Тракия или от Борис до магистрала Люлин. И да видите 12-лентовите пътища, които са построени.